Той влиза в играта, висок като колона, зелена коса. Виж, аз съм шефът. Той говори глупости, смее се с португалски акцент и изведнъж, пуф, изчезна. Мявчата луд, няма го. Беше тук. Сега никой не знае, никой не го е видял. Крази майсторът или помощник беглец, по-голям от Фрей, но той изчезна в миг на око. Аз не съм беглец, той крещи на ете, но той изчезва без никой да разбере. Реши се голямо момче, магиосник или беглец, влезте в чата, напуснете и изчезнете. Уф, къде си убитен? Фрей казва: той е беглец номер едно. Крази отговаря: ти бягайте, пиро, бум! Стратегически изходи, казва Фрей с горда поза, но Крази вече си е тръгнал като заек с шапка. Пати се събужда. Или не, хехе. Bonfires активира своята версия на Бетман. Елиен Кетс! Докладва и той избяга отново. Крейзи господарят или помощник беглец, по-голям от Фрей, но изчезнал в миг на око. Не съм беглец. Той се обажда на Ед, но изчезва без никой да разбере. Реши се голямо момче, магиосник или беглец, влиза в чата, излиза, изчезва. Пуф! къде си убеден? В Бразилия това изчезване в пете е тактическо бягство. Фрей пие специалната си напитка, котката мялче съмнителен доклад. Пати се прозява. Той трябва да говори с огледалото убеденият. Крази беглец. Пуф! Вълшебно. Пуф! Главен или помощник. Пак изчезна. Уф!